Никога не е имало значение в кой край на България играме. Дали вали дъжд, дали вали сняг, дали духа вятър. Те са там и ни подкрепят. They are crazy. Very, very crazy. The craziest I've ever seen. I'll never forget them. Имах чувство, когато вкара гол, ще стадион ще се срути. Всички скачаха и се радваха. Феновете са невероятни. Нашето семейство, ние без тях не можем. Те са най-силното нещо на този клуб. Аз съм израснал сред тях. Винаги съм бил един от тях. Като малък на стадиона съм подкрепил отбора. Това е нещо невероятно. We want to play emotional, dynamic football with a big fighting spirit, lots of hearts and lots of character, and we need the fans to do this. We need this interaction, players on the pitch, fans in the stands. We need to create this synergy and this incredible energy together. Понякога прибирайки се вкъщи, още песните са в главата ми. Нещо невероятно и настръхващо, и би го разказал с часове. Никога не биха се предали пред нищо.